Еленков акумулатор имаш. Голям е тази акумулатор, не би трябвало да угаси. Не мислям да пали. Скромо, да нищо не той изключен. Я се и ще си решили. Дай отворялата. Не е да се... Тъмно се. Нушка! Оле, ти не ли беше чирак къвай уж? И па да видиш да те що да видиш? Тека, я ги ребата, дай ще. Акни директно на лансер, шо? Ке каже дали е до акумулатор. Дали има. Абе, я от моя акумулатор, ако да кумулатор. Ама има ли кабел? Нямам кабел. Я с отсоки. Чекай. Дай му. Тя повече се спуши. Не, има на какво. Чекай за вергон, чекай. Не е долу. Чекай, бързина, бе. Чокай, бързина, бе. По бързина се пали, защо ще пали? Автоматика секко. Шо има връзки, шо е образина? Донесе ли това кисело? Кисело донесе ли? Не бе, там остави снимая, не знам за малия някой. Взема, когато да стоят, я ви измърскаш. Има ли съм? Бихте ли се за малки това да си? Нови ли са? Нови си. Ами ли още нас, бе? И ти ли кеш по асфалта? Чекай ме го ране, защото кьом я да може да мърнем от тук кьом. Нека му него, ни горди. Не можеш. Чекай. Ало, каквото дай, Ацка. Пали го. Ацка. Александър. Аце, да не се насмееш, ай, брат. Чекай сега. Дай помощ. Чекай, няма. Дай извадите ги осигурачите. И... Газ! Ке запали, дай му газ. Ребра ли бе? Била чудо, няма да ваги струя. Нещо не. Нема да ваги струя. Сега да не... Дай, чекай, дай ви Пумпата осигурачите. загорила, бе. Да не замасти свекиците Дай ви сега. осигурачите. Пумпата загорила да не... Дай извади ги ти осигурачи да си тръг. Един по един аз ги дам нови. Полека, поне нови. Чекай. Нови ти дам. Чекай, чекай малко. Ти само внимавай да не се ампеража, да не аз менеш, защото ти имате ампераж. Дай го първо тази десетката да го видим. Чекай да